Здравейте ви, боксери! Аз съм Монката и продължаваме Майнкрафт епизодите. Аз си направих къща, докато чаках да се коментират клиповете, да направих, защото намерих и още много метал и си направих брони. Така, и там в миналия клип намерих 2 диаманта, така. И реших да покажа да направя много кратко инфо за това. За пистъните. Да. За целта ще ви трябва едно iron, 4 колстона, 3 wooden planks и едно redstone. Така. Оп. Да не трябва да го правя. Така, то се прави ето по този начин. Слагате тук колстона, тук слагате wooden planks, тук iron и е тук redstone. Но на мен не ми трябва, защото си имам. И сега ще ви покажа какво правят. Да. То дъжд ме дразни, има нещо. Така. Примерно си слагате пистъна и тук, да речем. И може и е така. Слагате и дърпате ръчката. Но примерно искате... Примерно искате да ви се включва... Ето, нищо няма да стане, ако го сложи така. Искате... Ето тук, да речем, да ви се включва. И свързвате средството. И ето. Но вижте, това не се връща, защото не е стиги пистон. И ако го сложим и нагоре, ще стане пак същото. Ще си застанем. Но ако сложите примерно гравъл или пясък, гледайте какво ще се получи. Ето той си пада. Защото както знаете, гравъл пада. И това беше за сега за пистъните. Иска ми се да намеря слайм. Добре. Да. Ще почна една нова мина. Така съм решил. Само да видя. Добре. Всъщност да си го сложа на изи. Да, реших да сложа. Не да сложа, ами да почна една нова мина. Няма да е тук, ще е тук. Така. Не. Така. Тук. Аре, там няма да слагам. Така. Какво ми става, бе? Гледайте. Добре, ще спра клипа, ще паузирам докато го направиш, ще го пусна. Така. Да. Направих го. Къде са ми торчовете? Нищо. Ще си направя нови. Така. Ще не изторча нищо. Стигат. Всъщност да си направим и там една вратичка. Да влизат скапаните мобове, че ги трепа. Така. Добре, почваме да копаеме. Защото сега се коментират клиповете и сигурно заради това забива, защото
Да, и аз в миналия епизод... Не, вие видяхте, направих си диамантени работи. Мале! На това му викам, аз накосам. Да, още желязо. Само че се трябва много да внимава за всеки случай. Добре. И да видим лавата още ли е под нас? Не. Успокоих се. Ама и аз щях да падна за малко, като Тони, но не успях. Аз не съм като него про. Ще паузирам за много малко и се връщам. Продължаваме вибоксане. Тук съм вече. Имах си малко работа. Продължаваме с минута. Кой лилер сме? 51. Нищо. Дърт. Колер сме 40. Бързо се движим с тази диамантена кирка. Айрон. Или желязо. Чекайте да не правим така. Fucking gravel. Gravel. Не. Тъп гравел. Много ме дразни гравел. Уху, 23 лер. Лер. Ще покопая още малко надолу. Опа. Моя грешка. И бедрок. Така, продължаваме на 14 лер. Да търсиме диаманти. Диаманти. Мале. Бати пещерата. Лапсла. Я. Едно. Пак е нещо. Очите ми видяха злато. Злато. Май тук не съм бил, защото не ми се струва познато.